Съвместна изложба на именитите плевенски творци Убавка Тончев и Константин Симеонов Костика е подредена в художествената галерия на Борисова 39 в Русе. Експозицията на житейския и творчески тандем включва живописни платна и скулптури на двамата автори. Част от творбите са рисувани специално за изложбата и се излагат за първи път. Убавка Тончев и Константин Симеонов свързват живота си още по време на следването си в Художествената академия в София. Авторката признава, че в началото е имала опасения дали творбите им няма да започнат да си приличат и дали ще успеят да запазят индивидуалността си. Ние никак не си приличаме в творбите. Никак. Той в неговите има философия, има друго чувство. При мен има по-нежност. Неговите теми са мъжката фигура, а при мен жената основно така играе моята стимул да направя творба и детската фигура. Общо ние пък музиката и аз и Костика така в доста творби и сега тук виждам доста музика имаме и мисля, че не се приличаме. След загубата на съпруга и преди 5 години, живописта се превръща в отдушник на мъката й. Аз почнах да правя живопис, защото по-лесно аз убивах болката така. Убивах болката и казвала съм ги, изхвърлях болката на платното. И радостта и болката. Оттам виждам, че всъщност аз нямам претенции, че правя живопис. Но може би пък побеждавам в рисунката, в живописта, в рисунката, нали? Защото живописта трябва да има и особено в фигурата, трябва да има освен живопис, трябва да има основно рисунка. За аз така смятам. Любовта остава основната тема и неизменното послание в творчеството и на двамата автори. Това е, нека да има тази любов и тази и уважение и така иначе всичките творби аз, които работя в тях, има нотка, има така малко любов. За мен повече, но така ми се иска да видят и малко любов, зрителя да види. Убавка Тончев продължава да включва творби на съпруга си в изложбите, защото така съхранява жив спомена за него. До край, наистина до край, аз ще показвам заедно с Костика всичките ни изложби, които предстоят и така. Той ме крепи, той ми помага да творя и затова аз съм му благодарна за всичките тези години. Почти 50 години, заедно и творческия, и семейен живот. И може би това е така едно благодаря на Костика. Експозицията ще продължи до 24 ноември.